Здравейте, аз съм Васко и уау, тук ще проведох един невероятен разговор, който нямам търпение да ви представя. В този епизод на Рацио ДНК Гергана Байкушева и Илия Борисов, двама реставратори, ни разказаха за тяхната дейност, занаят, професия, призвание. Не знам, гледайте, за да научите. Проектът се осъществява с подкрепата на столична програма Култура. За да не пропускате нищо, което правим, последвайте ни в социалните мрежи, а ако искате да ни подкрепите, можете да направите това на patreon.com/ratio.bg. Казвам здравейте на Гергана и на Илия. Добре дошли в нашето студио. Сега аз директно ви хващам от самото начало с най-важния въпрос. Най-важния от гледна точка на човек, който няма никаква представа от реставрацията, това с което вие се занимавате. Как избрахте изобщо тая професия? Как човек се насочва към нещо подобно? Защото аз така гледам на това, което вие правите, като на лекуване на културата. Нали? Вие възстановявате, реанимирате, както самите вие казахте малко по-рано, когато си говорихме, нещо, което може би щеше да се загуби. Не, то със сигурност без вас щеше да се загуби. И хората, нали, като са малки, си казват, аз искам да съм космонавт, Батман, шофьора на Буковчийския камион, това бях аз като дете, защото ме кефеше огромния камион. Искам да стана лекар или нещо такова, но как човек се насочва към това да стане реставратор? И всъщност, да, изобщо как... Как се роди за вас това? Аз лично много харесвах изкуство от малка картини. Примерно имах няколко албума и си ги прелиствах. Много ме харесваше да гледам такива неща и почнах да рисувам. И нашите казах, о, супер, ти много обичаш да рисуваш, рисуваш, добре, айде, искаш в академията, влез в академията. И отварям аз на академията, нали, в специалностите и гледам, а, реставрация. Викам, аз тия албуми, нето съм ги гледала, сега тия картини ще мога да ги пипна, ако завърша това. Това ще уча. И всъщност идеята, нали, че ще си с досек с нещо, което е, нали, оригинал, ценностно, виждал си го в албума, било ти интересно, мен много ми хареса и така записах реставрация. Просто аз исках да имам досек, да мога да пипна всичко това, което съм разглеждала. Това е моят интерес. Тоест, това е специалност реставрация в художествената. Точно така. Така ли? Жестоко. Илия, при теб как се случиха нещата? Ми горе-долу по същия начин. Имаше един момент, в който много исках да вляза или математическа гимназия, или художествена гимназия, една драма преди седми клас. Естествено, моите родители в провинцията, в Благоевград, светла им памет, казаха, не, какво ще правиш там, художествена гимназия, то художника ще не храни. А в един момент се оказа, че моята майка е... минала през академията и то първи курс. Когато вече бях в първи курс, открих един документ от Дечко Озунов и бях шокиран и казах, какво е това. Имаше една крива усмивка и мълчание. Както и да е, но всъщност някъде около 9-ти клас вече знаех, че това е специалността. Въпреки опитите, нали, с математика и архитектура, аз и досега имам слава с много мои приятели и колеги архитекти, с които работим. Тоест останало е нещо на границата между едното и другото, има преливане и така. Трябва да призная, че един от първите коментари, които ти отправи като влезе всъщност в студиото, беше точно архитектурен. Каза, о, вау, тук как са съчетани нещата. Да, дизайн, има... архитектура... е нещо, което ти е интересно. И всъщност то ти си един вид дизайнер. Да. И сега. Да. Просто помагаш да се възстанови един дизайн, който... Само, че гледаш да не си се автор. Тоест да се скриеш отзад, да... дори да не съществуваш като, като име, като контекст някакъв с работата. Скоро ми попадна на наши колеги във Франция работа, която е свързана с някакъв голям гоблен. Откриват на гърба на гоблена марката на първите реставратори, които са го работили. Те са го пришили, изтъкали, много труд са вложили в този надпис. И са подписали. И колегите са в ужас, да, сега, защото етиката не позволява да бъдеш толкова директен. Да оставиш името си. Има документация, има други пътища, но върху работата по никакъв начин не можеш да присъстваш. И с много оговорки
от инвеститорите, колегите решават, че ще остават знак под формата на ръчно написан текст, леко пришит към гоблена. Изхитрили което си е смешно, да. Но в нашия занаят наистина грешка. Грешка. Тук темата с занаят и професия е много рискова. Тъкмо ще ни го изясните, много, защото рискова. Това е следващото нещо, което ми е интересно. В крайна сметка, това професия ли е, занаят ли е, дейност ли е, призвание ли е, какво е? Драма, да. Драма. Абсолютно драма, защото... Нещо по средата между всичко това. Да. От една страна трябва да имаш много добри познания, чисто технологично върху нещата, които работиш. От друга страна, ги работиш не от твое име, т.е. не си автор, не си занаятчия, не помагаш по никакъв начин. Ли? И така, всъщност, нещо по средата. Нещо по средата. Добре, може би това, което по някакъв начин аз пропускам, е в крайна сметка как се съчетават всички тези неща? Т.е. каква е самата дейност по реставрация? Дали можете да ни разкажете малко повече? Така, кажете ми какво точно правите. Защото аз това, което виждам, един продукт преди вас и един продукт след вас, и мога само да си представям през какво минавате, за да успеете да възстановите онова нещо, което е било заличено от времето на практика. Това вие съхранявате и възстановявате нещо, което времето се опитва да погълне. Ми тук вече идва момента до каква степен намесите, нали, каква точно е реставраторската намеса, което е много така индивидуално и зависи от обекта, зависи от проблемите, но като цяло идеята на професията е да съхраниш нещо, което има стойност. Тя може да бъде, нали, историческа, може да бъде художествена стойност. Да, да. Просто за бъдещи поколения, тъй като, както знаем, всичко старее, всички материали стареят. Ние всъщност се опитваме да предотвратим това стареене. И общо взето хората, когато кажеш реставрация, те си представят едно чисто възобновено, нали, дали ще е картина. Почти като ново. Почти като ново. Да, наистина така е. Само че не. Да. Ами, то има много рискове и в тази тема. Например, преди години, когато аз започнах реставрация, това е повече от 30 години, нали, официално като администриране и реставрация, т.е. завършил професионално, тръгнал и така. Тогава съществуваше един казус, изваждане на оптимална дата. Т.е. ако имате няколко периода, които са фиксирани и документирани в едно произведение, можете да изберете най-качествения и другото да бъде унищожено. Имаше такива версии. За съжаление се случваха драми, защото това означава да подмениш историята на обекта, да подмениш живота му, да стигнеш до там, да не се проследи част от неговото прибиваване тук, говоря, нали, в материален план и в исторически. Става малко история по желание. Тоест, тук не решавам, избирам, че ще бъде от този. Не е в личен план, нали, смисъл, не е реставратора конкретно го решава. Имаше комисии, имаше изкуствоведи, групи, добре, които се занимаваха с това. И това с оптималната дата, нали, може да се приеме само до един етап. Тоест, когато възстановяваш нещо, правиш нови неща, които да допълнят средата, творбата, можеш да си позволиш едно търсене на, да кажем, обща гледна точка или близко до периода. Примерно имате средновековие, имате 19 век, имате 20 век в едно и също произведение. Добре е да запазите всичко това и в същото време да се отнесете достатъчно толерантно и търпимо, да изглежда добре и да е хармонично помежду си да са. Добре, значи реставрацията не е нито точно дейност, нито точно професия, нито точно занаят, от всичко по-малко. Всъщност това си е и професия, която се упражнява като занаят, но в наше време вече има повече професионално
качества. За съжаление, и... даже и в регистъра съществуваме в занаяти. Занаяти. Което подцени и подготовката, подцени всякак ни подцени, включително и темата за плащане, което е сериозна тема, особено за младите хора, които, виждайки драмата още в началото, се преориентират. Тоест стават или зографи, или почват да правят копия и така нататък. Оцеляват. Това е нормално. Това се случва в много професионални полета. Но има ли, така да се каже, някакъв кодекс на поведение, макар и да е неписан, а определени правила, които следвате вие? Струми се, че споменахте вече, че има разни тънкости, които трябва да се знаят, защото занаята е практически насочен. Това, че вие правите практически много и най-различни неща, ще ни разкажете, надявам се, подробно за тях, защото съм сигурен, че има разлика и между... Тоест, по отношение на това какво реставрираме, в крайна сметка, едно е да реставрираш, да кажем, икони или стенописи, съвсем различно би било да реставрираш някакъв архитектурен обект в там неговата архитектурна част по същество. Но ще ни кажете ли някои от така утвърдените принципи, които един реставратор, нали, това е правилният термин, трябва да следва в своята кариера? Просто от какви ръководни начала така той се води в практиката? Това са ни общо приети етични. При нас има много сериозни етични кодекси, които са международни. И е приятно да се спазват не от реставраторите просто в някаква определена държава, но и цялостната общност, идеята за професията като развитие на тази професия, не просто занаят. Това е уважението и първото, може би най-важно нещо, уважението към оригинала и оригинала да не бъде повреждан. И всяка една намеса, която ние всъщност правим, би следвало да бъде обратима. Или в случаите, когато в бъдеще не може да бъде обратима, не може нашата намеса да бъде премахната, трябва да бъде добре документирано. Документацията и проучването всъщност са едни много-много важни елементи от цялостния подход към обектите. Тоест, това е свързано и с това, което споменахте за липсата на поставяне на означение, кой го е реставрирал съответното нещо. Но пък някъде все пак това, което правите, е важна дейност. Някъде някакви архиви съществуват ли, които са дали на национално, дали на международно ниво, дали и двете, кой кога е работил по съответния проект и по някакъв начин, така да се каже, може да бъде оценен труда му и по малко по-публичен начин. Ох, това е тежичка тема. Аз не знам да има един дигитален архив. Мисля, че има по-скоро отделни архиви в различни институции, които отговарят за различни... Имаме нужда от подобно единение, включително и обекти, които изчезват или изчезнаха въобще от културната и историческа и художествена среда през годините, защото ние минахме отново през драматичен преход, в който културата и обектите, да кажем, културните ценности бяха разграбени, бяха унищожени. С това, както се сещате, и голямата част от архивите се загубиха. Ги загубиха. И сега това е проблем. Аз изпомням, в Института за паметници имаше няколко ключови дати и казваха до тази дата в архива не е постъпвало, след тази дата не се знае и така. След 10 ноември нещата са още по-драматични. Да кажем, архива на Института за паметници се разпиля. Говоря за недвижимо културно наследство. Да, разбира се. Другите архиви, които са музейни, локални, притежават определени неща, които не са дигитализирани напълно, или това, което имате само символично като дигитализация, току-що започнал процес. Изключително важно е, още повече, че проектите, с които се занимаваме напоследък, са, имат нужда от много проучване, имат нужда от много детайл, имат нужда от интензивно търсене на дори намеси на колеги, предварителни, защото казвам намеси, защото не винаги е реставрация, някой път е просто
бързо спасяване пред експозиция, да кажем, съдрана работа, която някой колега бързо е залепил, а в последствие се буквално залепил. А в последствие се оказва, че отива в архив и така остава с години. Случват се подобни ситуации, аварийни намеси, но те също трябва да бъдат документирани. И по повод архивите имаме нужда от общ регистър, определено, което на наши ни спести време, защото буквално губим дни, за да открием едно или друго нещо. За нас времето е много важно. Също с голяма част от вашата работа, в крайна сметка, е да проучите дори чисто документално един обект, по който ще работите. И ако преди това е имало някаква реставрация или дори опит за реставрация, да сте наясно с тази история. Аз така ви питах малко, юриста в мен започна да чувърка в тая посока, но предаването ни, цялата ни видеопоредица е насочена към срещата на наука и култура. И аз мисля, че във вашата работа науката и културата се срещат по един изключително интересен начин. Дали можете малко повече да разкажете за това, т.е. самата занаятчийска част, тази, която е по-практическата? Какво прави един реставратор в крайна сметка, нали, освен че реставрира? Какво представлява самото реставриране? Какво е необходимо да направиш? Всъщност, вие и двамата работите в какво направление? В смисъл, какво направление, какво реставрирате? Какви обекти? Всичко ли реставрирате? Специализирани ли сте в някаква сфера конкретна? Да. Или сте така общо практикуващи, така да се каже? Да. Каква е ситуацията и може би изобщо в професията? Така. Има и двата варианта. Има и специализирани колеги, които специализират в един, да кажем... Тясно професионално. Да. Има и другия случай, колеги, които като нас работят в музеи, се сблъскват с много обекти от различни видове материали, от различни периоди. Често казвам, това ми звучи много интересно на мен, втория вариант. И за мен, аз за това си подбирам. Да, много интересно. Много е интересно, постоянно се сблъскваш с различни ситуации. Но това, което, не знам, не мога да кажа кой от двата варианта е по-добрия. Може би един и другият вариант са така предизвикателство. Колкото до реставрацията, да, това е един финален смисъл. Самата намеса е финалният етап, в който ти вече правиш, директно работиш оригинал, но преди нея имаш документално проучване, имаш научно проучване, понякога използваш техники, технологии, приеми, примерно от физиката, правиме заснемания в различни луминесценции, за да видим какво има отдолу под някой слой. Нали, дали отдолу няма да има живопис, текст, която да е по-стара или текст. Да. Разкажете ни за това последния път. Да. Започнахме един проект с Гергана, който е свързан по един или по друг начин с нашия музей. Едно село край Благоевград, селото се казва Лешко. Ако колегите прилистят информация, ще видят, че това е ключова позиция, в която етнографите много често цитират едни изображения с врачки, баячки и всякакви етнографски мотиви. Така. Но освен всичко това, селото е свързано с един от директорите на етнографски музей. И при нас така се случи, че трябваше да получим две икони за изследване през един консорциум от институти, които са в системата на банка, където и ние работим. Да го кажем, Информат. Направо, да. Така. Доста популярен в момента. През този консорциум ние започваме една поредица от технологични проучвания на различни живописни, да кажем, произведения. Може да е кавалетно, т.е. преносимо, може да е непреносимо, стенописи, така, църкви и така нататък. От всичките тези проекти ние имаме някаква насока двамата. Тръгваме в тая посока да разглеждаме две конкретни икони. Освен технологията, трябва и да се консервират. Все още ги консервираме. Но така и остана при нас едно усещане, че трябва да има някакъв надпис, трябва да има някаква закачка. И накрая открихме под грундовете на гърба и на двете икони текстове, които се приповтарят по един или по друг начин с предната страна, описвайки дарителите на двете икони.
Много се надявахме да излезе автор, много се надявахме, въпреки че той е много познат, поне при мен аз съм реставрирал от този изограф, но така и не ми изплува име, не излиза, както се казва. И това ни предизвика към още анализи, още изследвания, да. Проучвания. А как се правят тези анализи и изследвания? Предполагам, че е някаква много специализирана апаратура, точно, която ги извършва, защото винаги съм се чудил, когато става дума за реставрация, най-вече когато се открие нещо и трябва да се датира. Нали? Очевидно, не навсякъде има архиви, които документално да го направят. И как разбираш това, което трябва да реставрираш, кога е било създадено? В крайна сметка, защото особено ако е било създадено, да речем, предполагам 9-10 век, звучат достатъчно далече, на мен ми звучат достатъчно далече, и как успяваш да го датираш това нещо? По какъв начин вървиш по следите му назад във времето? Датировката сега при нас и на жаргон понякога влизаме, ама той е много рано, той е много късно. На кой му е колко рано, то почти като лъжицата захар в кафето. Но как ги откриваме? Откриваме ги през използваните материали, т.е. пигменти, свързватели. Имаме един технологичен набор от начин на изписване, начин на използване на изображения, да кажем, иконографски подходи, независимо дали е църковна или е светска живопис. Всичкото това по един или по друг начин допълва общата картина и можем спокойно да го определим в период. Дори може да се датира в рамките на 50 и даже и по-малко години. Обикновено това са пигменти, материали, mm-hmm, които се използват нали, понякога за кратко, понякога малко по-дълго и оказват влияние и при изографите. Те са се снабдявали от определени места. И всъщност, за да успеем да ги определим като пигменти, реално ние в момента разполагаме и с техника, която ни помага. Имаме спектрофотометър, имаме вече няколко обекти, така искаме да съберем база данни, защото на базата на нашите изследвания, с базата данни, с която разполагаме, ние може да определим вида на пигмента. Т.е. след това да определим периода, в който е използвал, евентуално мястото, откъдето се добива, защото не всички пигменти се добиват от едно и също място. И това може да ни помогне да определим и автор. Защото палитрата на автора можеш да определиш с точно някаква така насоченост от коя школа е. Точно. С някаква посока. Добре, и колко време продължават всичките тия проучвания горе? Трябва да е много кратко. Възможно най-скоро. Трябва да е много кратко. От днеска за вчера, нали? Трябва да е много кратко. И ние затова работим и с синтетични материали. Казвам го условно синтетични, т.е. продукти, които са следствие на съвременната химия. Има и продукти, които са така утвърдени през годините. Някакъв по-класически подход, така ли? Класически подход. Избираме методиката, подбираме съответно материалите според проблематиката, според характеристиката на бои, пигменти, свързватели и така нататък, според материалността. И обикновено трябва да е за много кратко време, затова си позволяваме да работим и с синтетик. Тоест, това ни скъсява времето за чисто технологично за приключване на един обект. Не винаги е така. Да кажем, има изисквания от инвеститори, от собственици, които държат на оригиналните материали. Т.е. да се ползва да кажем, брашняни лепила или пък нещо по-натурално, да. Да, свързватели, които са близки до животинските или продукти, с които работим. Да имитираме технологията, да, един вид, да, което ме на другият, да, момент, нали, че много е важна диагностиката в този момент. Имаме нужда от още технологии. Винаги техника има нужда от още технологии. Това още, е. Още имаме нужда. Да, но виждайки пък как се развива света, мисля, че може да сме относително спокойни, че лека по лека се върви в тази посока. Нали? Много така се надяваме. За последните да 50 години, да, технологичната разлика е
толкова голяма, че... Тоест имаме, значи казвате при вас, да върна към това, имаме един по-класически подход, който е свързан с използването на натурални, естествени материали. И там добавената стойност е, че всъщност е доста автентична тази реставрация. Така ли? Това така е ценността и в автентичността. Така. Обаче пък за сметка на това имаме и друг подход, който помага по-бързо да се изпълни работата в крайна сметка. Да. Което също има значение за вас, защото вие се състезавате и с времето. Нали, с времето, в крайна сметка, това, което е останало, се руши все повече и повече. Тоест, вашата работа става все по-голяма и по-голяма. И споменахте, Илия, мисля, че ти каза преди малко, да консервирате. Има ли всъщност, какво е съотношението, защото то със сигурност има, между реставрация и консервация? Има ли състезание, например, за някои обекти, конкуренция, това да, само да го консервираме или това трябва да го реставрираме? И доколко реставрацията използва такава консервация? Ами, трудна тема е. Още повече, че да кажем, не всичко е преведено от тези етични кодекси. Има деформации през годините. Сега ще ви кажа, примерно, всичките тези драми, които са от новите възстановки архитектурни. Моето мнение е такова, никого не ангажирам. Има едно натрупване през годините, което създава сложна ситуация, при която, да кажем, в един период от социализма ние сме получили една определена забрана повече от 2 метра да не правим надзид на структура архитектурна. Така. Това е продиктовано чисто политически. В един определен период го има много добре спазено. Виждаме обаче, че дори в съседни държави се правят големи възстановки, да не говорим Западна Европа. Си позволяваше подобни неща много по-рано. И вече имат изключително безценни културни ценности с крайни възстановки, които ние тук в България все още се контролираме. И така темата консервация напоследък се предпочита една чиста консервация, без много възстановки. Много колеги не желаят, а и понякога не си позволяват и не могат да правят възстановки в стил на определен автор или определени автори. И затова възстановките предпочитат да бъдат дигитални или технически възпроизведени по някакъв начин, но не е буквална намеса като имитация на оригинал. Да, те технологиите чисто в практическа полза не могат ли също да влязат и да помогнат? Ето, за да може да бъде пресъздаден един стил, например, се изисква някой от вас, от тези, които правят реставрацията, в крайна сметка да бъде майстор в това нещо. Тоест, той трябва да се упражнява, трябва да освои този стил, за да може да го възпроизведе. Нали, това изисква години повторения. В крайна сметка, някои от тези културни ценности, които се възстановяват, те са правени от майстори, които десетилетия са работили някога конкретно в това направление. Очевидно, не всеки един реставратор може да се специализира, дори конкретно да се специализира в реставрация, например, на стенописи. Това не означава, че той може да освои всички възможни стилове, нали, които ще се проявят. И това би направило работата твърде тясна. Не могат ли технологиите по някакъв начин да се намесят в самото такова практическо възстановяване? Абсолютно. Могат и то до някъде, но все пак трябват екипи. Казвам винаги екипи, не само един реставратор и колега, въпреки че нас са ни учили да бъдем хамелеони. Буквално да имитираме определени неща, да имитираме определен период. Това е част от обучението. Но все повече се налага едно по-финно дистанциране, как да кажа, хем трябва да е елегантно и добре направено, хем същото време трябва да бъде много откровен. Тоест, когато има намеса, да кажем, тя трябва да бъде откриваема за професионалиста, за зрителя може да бъде почти слята,
но при всички случаи техниката помага. Дори имитацията сега с нов материал върху оригинал лесно се открива с новите технологии. Знаете, едно УВ обследване елементарно веднага ще предизвиква диагностика. Не е лесна темата, тя е безкрайна, още повече, че всеки един обект, всяко едно нещо, което проучваме и консервираме или си позволим да правим възстановка върху него, е специфично. И трудно е да кажем това е правилото, има нали, кодекс, има определени, да кажем, насоки, но винаги изхода е изненадващ за самите нас. И то е провокацията. А споменахте дигитални възстановки, т.е. консервираме това, което е физическо в нашия свят, но правим една дигитална възстановка. Какво е отношението като цяло на хората от вашите среди към дигиталните възстановки и вашето собствено мнение, естествено? Аз смятам, че стават популярни. Доста популярни в някои... Зависи от казуса, но в случаи, когато казусът го налага, да, популярни са, допустими са. Дигиталните възстановки, също така, както знаем, има и вече и дигитални музеи. Нали? Можеш да влезеш в един музей, да го разгледаш дигитално, защото не можеш колекцията да си я представиш дигитално. Да. Мисля, че хората вече доста по-спокойно приемат този подход. И, както се казва, не е задължително да възстановиш оригинала от до. За да има своята си историческа и художествена стойност. Тоест няма сериозна, политически имам предвид, не партийна, не управленска, ами по-скоро като модели на поведение. Като политики. Като политики няма чак толкова голяма конкуренция между двата подхода. Не. По-скоро има взаимно уважение. Да. Да, както уважението при вас е от ръководните, в крайна сметка, принципи. Абсолютно. Ние го възприемем съвсем естествено. Колегите разчитат на това. Има и консервативни подходи, но пак зависи от оригинала. То винаги има. Насякъде има всякакви много различни подходи, в крайна сметка. Самите ви участвали ли сте в някаква дигитална възстановка или... Да. Какво сте правили? Може ли да ни преди разкажете? Години, аз работих преди години като шеф лаборатория в Благоевградски регионален музей. Правих консервация на фотографски плаки, които са част от една колекция на историята на ВМРО и поборниците, да кажем, от този край. Тези плаки трябва да бъдат абсолютно консервирани, там няма намеси, има чиста консервация. Впоследствие се прави едно копие, фотографско. Включително и върху фотографии, когато работите, е за предпочитане да има вече е за предпочитане да има само консервация без ретуш и без възстановки от наша страна. Всичките тези възстановки се правят дигитално. Тоест, липсите веднага се заместват по някакъв начин и правиш версия. Не може да бъде абсолютно същата фотография, по проста причина, че някъде е загубено, да кажем, негатива или подобни неща. Подобно и когато правите възстановки на обект, който познавате до половина, правите една версия ваша следваща половина, къде с рисуване на ръка, къде сканирано, къде от друго място и накрая се получава една прилична визия, която може да ориентира зрителя как би могла да изглежда тази работа според, да кажем, този автор, който е правил подобни неща 10, 20, 30 пъти. И вие правите нова версия, която да е близка до това. Да. Случва се. Но тепърва предстои. Добре, супер. Това е... като казвате предстои сега, аз не мога да не попитам за най-важното нещо. Преди да дойдем в студиото, споменахте, че има един интересен предстоящ проект за вас, който е свързан с Света гора, нали така? Да. Какво можете да ни разкажете за него? Това е нещо, което още не ви се е случило. Разказахте ни вече за някои проекти, по които сте работили, но това, което предстои, какво ще ни кажете за него? Ами, тук още седи темата Инфрамат. Започваме много широк проект, който помолиха малците на Света гора.
да помисля по едни стенописи, които са върху една от кулите, по-скоро кулата часовниковата в нашия манастир Зограф. Има проблеми с едни протекционни платна, т.е. платна, които покриват живописта, когато трябва да бъде защитена при архитектурна консервация или възстановка. Оказва се всъщност, че никак не са малко стенописите, а е цял параклис. Цял параклис. Цял параклис с едно невероятно качество. Три живописни слоя, четвърти е надживописване, много проблеми с... Какво означава това? Само спирам тук, защото наистина няма да кажа. Три живописни слоя. А, да, да. Точно така. Три периода, в които има намеса. Първи, втори, трети, един на друг. Първи, втори, трети или един на друг, в зависимост от исторически. Да. Исторически културен сандвич. Точно. Жестоко. Добре. И какво всъщност точно ще правите там? Ами, темата ни е отново технико-технологически проучвания. Тоест, да се доберем максимално близо до технологията на зоографите от различни периоди. В случая късно средновековие, 17-18 век. Има и намеси от 20 век там на същото място. Честна дума, когато отидох, за мен беше не за първи път отивам на Света гора, но там преживях поредния културен, емоционален всякакъв шок, защото това нещо се разкрива пред мене с столетия, един невероятен живот там. Както и да е, това някак си го преодолях и сега седат едни вече чисто, как да кажа, административни неща около проект. Тоест ние трябва да проучим част от събирането на документацията. Разбира се. Да, стигнахме си на думата. Да, архивите, стигаме пак до архивите. Изследванията. При това не само български, за съжаление, българските архиви не са най-точните, не са най-коректните. През годините са случвали отново драми. Манипулации или... Манипулации не толкова. Колегите са свършили една превъзходна работа. Архитектурните заснемания, документално проучване. При нас е останала една романтика, защото нашите професори всяко лято ходиха на Света гора и късната есен ни показваха диапозитиви, разказваха за различните манастири, за различните зоографи, за школите. И този романтичен поглед по някакъв начин е останал и при нас. И как да кажа, опитваме се да продължим по един или по друг начин, в хубавия смисъл на думата, това заразяване с любов към, да, към тези места на памет. И сега следва една малко по-сложна процедура, т.е. ние трябва да имаме разрешенията от Центъра по опазване на светогорското наследство, Кедак в Северна Гърция, където най-вероятно са повечето от архивите. Звучи като сериозна работа. Да, сериозна. Това е предизвикателство сега. Това е предизвикателството, иначе имаме част от пробите, благословията на отците в манастира, на игумена манастира, дядо Амвроси. Това наистина е определено, ни дава друг импулс. Различно е. Тоест имате почти всичко, което ви трябва, за да ги убедите. Също, какво трябва да направите? Трябва да ги убедите, трябва да се аргументирате защо е добре да ви позволят да направите, да изпълните да, проекта? Да, чисто или административно трябва да получим разрешение на необходимите нива. А ще работите двамата по този проект, нали така? Не само, той е голям екип. Да, голям екип, аз по-скоро ще работи дистанционно. Дистанционно? Това налага интерес темата му, затова ще тях да питам. В крайна сметка държат на консервативния им подход и в Света гора няма да пуснат гери. Света гора не. Между другото, идеята е малко по-широка. Не само той, че
включваме голям екип, включително и хора, които не са непременно сътрудници на Етнографски институт и музей. Колеги, които желаят доброволно да поработят там. Т.е. като харизани, както наричат на Света гора, харизани на Бога, харизали труда си на Бога. Ага. И аз го правя така, т.е. отивам като доброволец. Другата част от дарители материали, съответно институциите правят жестове към нас с изследванията и освен тази архивност, която трябва да направим, е да успеем да консервираме този обект в възможно най-добрия начин, добрия вид. Амбициозно е това, което тръгваме да правим, но го правим искрено и с голямо уважение. И с удоволствие от това, което разбрах. Нали? Защото това е също важна част от вашата работа, да ви е интересно, да ви е любопитно, да искате да откриете повече. Колко време би продължил един такъв проект? Ами, възможно да продължи няколко години, защото става дума за разпределение на време. Отделно, че се работи в климатично най-удобното време, т.е. топло. Иначе там есента, зимата и пролетта е много мокро и влажно. Спират ли се обикновено тогава работите? Тоест в такива периоди ще можете ли да продължите да работите или? Ами в някои от влажните периоди бихме могли, но по друг начин. Обикновено това са сухите периоди, в които можем да си позволим намеса. Условието е, че трябва да работим изключително с естествени материали. Т.е. трябва да проучим абсолютно технологията на майсторите, да спазим всички изисквания и така. Добре, това звучи сложно. Кои са между другото, Гери, някои от по-големите трудности, които се срещат в тази професия, освен документалните. С документалните е ясно. Ето както понякога влажното време би могло да бъде. Има ли такива други някои? Винаги има трудности. Зависи как ще подходиш към те. По-скоро са предизвикателства. По-скоро са предизвикателства. Аз не бих казала, че са трудности. Да, постоянно има предизвикателства. Случва ли се понякога да ви пречат други хора, които могат да бъдат разни инвеститори, които имат интерес там това нещо да се разруши вместо да се консервира. Винаги се случва. Ама аз не знам място, където това да не се случва или някаква определена дейност, където да. Конкурентен екип. Неща. Възможно ли да се конкурират два екипа реставратори за един и същи обект? Естествено, и то не е само за кой ще получи възможността да работи по него, но едновременно да работят по него. Възможно е. Възможно е. И го правим, да. И се случва. И какво става в една така ситуация? Не е ли странно, защото те могат да имат двата екипа съвсем различни подходи и да се получи Понякога е бонус, дец казва. Понякога е бонус. Абсолютно. Разкажете малко за това. На мен ми стана, сега ми стана много интересно. Не, имаме ли такъв случай тук в България, примерно, скоро ще някой, по който вие сте работили, където да работи и друг екип, или да знаете за такъв случай, в който работят два екипа и ползват различни способи? Като цяло, мисля, че тези неща се избягват. Избягват защото, се? Ами избягват се, случва се, но се избягват, защото всеки може да си представи каква нали, да става вече цялостната картинка в такива ситуации. Да. Не е изключено, но като цяло се не избягва. Не толкова на взаимопомощ, колкото на сравнение, така ли? Тоест риска от това, зависи? Че може да се сравнява работата на единия с другия екип, създава известна неприятности за двата, да. Има го, има не, понякога екипите си помагат, но много зависи. Зависи много от, зависи. Понякога от е хубаво. Да. Понякога е хубаво някой да ти удари на рама. Навсякъде зависи от екипите. Просто явно не е подминато и при вас. Понякога е доста драматично, ага. Когато трябва да отстояваш определено мнение. Има... Но хубавото е, че говорим за професионални кръгове, където колегите се вслушват. И това само помага. Имал съм ситуации, в които тръгвам с голямо недоверие. Да. Към колегите, към другия екип. Но впоследствие всичко става много хармонично и се стига до един баланс, който... Примерно, аз бих отишъл в една по-голяма крайност, те биха смъкнали в друга и се получава
един баланс, който мисля, че е само в плюс за оригинала. И в тая посока е добре. Хубавото е в тези екипи, че понякога самата проучвателна дейност се разширява. При нас липсва единна лаборатория. Подобни идеи има още 60-те години. Да се правят центрове, които да подпомагат цялост на консервацията. Все пак ние не сме голяма държава. Да. Не можем да инвестираме толкова. И сега всъщност този консорциум, който ни помага в БАН, Информат, всъщност успяваме през една поредица от малки институти или по-големи институти да стигнем до едни адекватни решения за проучване на оригиналите, които съответно ни помагат или които предстоят да се изследват и проучат. А всъщност ние, като казваме, че няма обща лаборатория, се сетих, а всъщност вие предполагам, че работите в дейността по реставрации с много различни учени от други сфери. С историци, с лаборанти, които се занимават и с физици, предполагам, също работят и така нататък, изкуствоведи. Да. Той целият процес по време на цялата реставрация ли тече или е подготвителният етап обикновено и после отивате на терен, бам, свършвате работа и готово. При Токич не е толкова лесно. През цялото време има диалог. Има един момент, в който нали, в началото е много остро и решаваме, че това е екипа, но в последствие можем да подменим нещата. Тоест, според ситуацията, която се е случила, да кажем един лак, който в един момент става много труден за работа, въпреки нашите усилия, има нужда от допълнително проучване. Тези експертизи са много важни, но това, което си мисля, че е време за един друг поглед към ателиетата и лабораториите, друг поглед, защото както влизате в една клиника, имате нужда от история на заболяването, при нас също имаме нужда от една такава диагностика. Не навсякъде техниката е калибрирана, не навсякъде техниката е подготвена за тези обследвания и понякога се получават странни резултати. Ние, примерно, в нашия музей имаме различни обекти от текстил, дървесина, метал. Да, разнородни материали много. Живопис. Колекциите са големи. Това е основното, което трябва да направим да ги опазим. Но с тая поредица от лабораторни, да кажем, технологии, ние трябва да затворим кръга. Тоест, трябва да можем да се справяме сами от тук нататък, чрез тези изследвания да консервираме, да опазим тези колекции. Да, всъщност това беше много добрата идея на консорциума, в който сме в момента. Тъй като обединява лаборатории, които разполагат с различно оборудване, съответно различни нали, материали. Различна натовареност. Различна натовареност и всъщност обединява всички тези лаборатории. В следващия момент, когато приключи този консорциум, аз не мога да си представя вече ние какво ще правим, защото до тогава трябва да имаме вече изградена позиция. Ние вече имаме някаква идея за това каква позиция, кои материали ще обследваме, но никога нали, не можеш да изключиш вероятността и то ще се налага дали да търсиш колеги, които са с други специалности. Всъщност това прави работата, реставрационната работа, всъщност работа в екип. Ти не можеш да бъдеш един или двама или трима реставратори и да се откажеш от целият този екип от специалисти. Просто няма как да се случи това на този етап. Да, свръхчовек, аз като слушам това, което разказахте, всъщност трябва да разбираш от история, от изкуство, да си учен в поне няколко сфери, химик, физик и така нататък. И между другото, нали, да си и майстор за наячия, който може и на практика да възпроизвеждаш. Да си сръчен, точно така. А това трябва да си, аз ако срещна такъв човек, веднага го обявявам за свръхчовек. Точно така е. Ние зато имаме нужда от екипи адекватни, които различни колеги да поемат различни дейности. Някой се справи по-добре с укрепването, докато е фантастичен фритуша, веднага поема другата част.
Мисля, че да, току-що разбихме представата на хората, че реставраторът е един и прави всичко. И в един момент. Ние сме скрити. Да, ние сме скрити, ние работим с екип. Всеки от нас прави по нещо. Точно. И се получават накрая нещата. Разкажете накрая по една история. Може би това, което на мен пък би ми било най-любопитно да чуя, е на всеки от вас любимия проект, по който е работил досега. И защо му е харесал и какво е представлявал. Оле, да. Това е много сложен въпрос. Сигурен съм, че много от проектите са ви любими. Значи, по принцип, когато някой каже, нали, кой ти е най-любимия Едик, освен да ви питам кой ви е любимия филм или любимия художник. Или нали, много е трудно да се имам каже. Имам си странни любими обекти, но... Значи, ето, за един странен любим обект е една история. Представете си, току-що се е разпаднал Института за паметници, ние всички сме колеги навън. Аз все още оцелявам някакси с реставрации и с моята съпруга успяваме да решим един проблем, сваляне на стенописи от храм, който е разрушен, т.е. има някакви остатъци там от живопис, от Бакук буквално. И двамата отиваме в едно село Лъки, в една огромна жега, няма капка вода. Църквата е някъде в едни гробища. На баира има кактуси, които цъфтят. Такава невероятна гледка и сюрреализъм. Хората ни приеха, спасиха ни някакси да спим някъде. Оцеляхме, въпреки че и вода нямаше. Ле-ле. Но от тези стенописи сега се замислям, че са разпиляни и между другото това нещо се случва в много ситуации. Има храмове, които са свалени, живописни пластове, части от стенописи, които се разпиляват в различни архиви, в различни музеи и институции и съответно кога трябва да се възстановят е трудно издирването. Тоест, трябва да има и подобен вид описания. Да има един регистър. Така, малко тъжно ми стана от този спомен, ама така дойде. Това се случи. Не беше това идеята. По-скоро обратното. Да, да, на мен ми става пък забавно, защото като почне историята с отивам в едно село и аз всъщност... Моята история е горе да откава. Отивам в едно село да търся един трансфер на стенопис. Това е отделен стенопис от стената. Аз искам да видя къде е тази църква. Така. И отивам в това село. Няма Google. Няма Google, има 8 човека в селото, няма път. И пътувам, нали, с колата, ама то път е един тесен, еднолентов и едни диви животни минават пред колата, ама ме гледат, ма такова, викам, леле, аз сега къде отивам, леле, ако тук ако закъсам край, крайна сметка стигам до селото и намирам църквата, която вече е разрушена, това е едно село до Дряново. Не знам вече дали въобще съществува, защото от когато ходих, може би беше преди 10 години. Нали, айде да не са 10-8. И влизам в църквата, църквата няма покрив, едни стени седят и аз търся точно конкретното място, нали, където е седял стенописът, за да взема проба, мен ми трябва проба от мазилката, да си направя анализ, нали, на долния слой, защото той е стърпосен стенопис. Викам, добре. И обикалям аз и в един момент гледам някакви скорпиони. Викам, не, аз тук няма проба, нали, взимам тази проба, каквато иде, айде и чао. Много интересно е, между другото, обектите, които работиме понякога ни водят на много, много странни места. Някои са драстични, да. Срещаме и много интересни хора, примерно в селото. Хората живееха, имаше още хора в отворени врати и въобще виждате отдалече, те питат и на къде, какво правиш тук. Ние тук хора не посрещаме. Ние не виждаме хора. Ти добре ли си? Какво правиш там? Да. Това е великолепно, защото това означава, че пред вас се разкриват такива гледки, ви се случват такива ситуации, които в ежедневието на един обикновен човек ден днешен никога не биха изникнали. Ей, сега, например, съжалявам за колеги етнографи, които не присъстват с нас на терен. Спомням си една история в една малка църква със странак. Аз правя документиране за Института по изкуствознание и чувам в един момент някакви животни, които пъплят наоколо. Разбирам, че е стадо. Трябва да се подадем с моята съпруга, да кажем, че тук има някой, защото все пак в полето там една
забравена църква, странаци. Жената, която беше пастирка, се оплаши, почна да се кръсти и каза: вие не сте истински. И започна една поредица от странни движения, като вампири или деда знам какви са тези там, какво е видяла, не знам. Изтанцувала е танца на ужаса. След което моята съпруга каза: чака, чака, ние сме живи, и вади бомбони от джубовете си и каза: моля ти се, замисли, виж, виж, истинско пи книго. Гледката беше невероятна. Всякакви неща има. Много е интересно точно тази част. Правиме, да. Какво правиме там? Какво правиме там? Ние защо сме там? Това забравено място, примерно. Абсолютни странници. Абсолютни. Които пътуват във времето и пространството. Ами, да. Добре. Благодаря ви, че бяхте днес наши гости. Аз научих много. Най-вече си остава този урок, че като чуя, нали, реставрация, реставратора, наистина моята първоначална представа беше за фигурата на един реставратор, който работи по този един проект. Разбира се, не без екип, но основно супер човека, водещата фигура. Всъщност, обаче, ето вие ми разкрихте, че дори името ви никъде не може да остане... Освен в архиви. Освен в архивите, което... Което не е малко. Не е малко. В крайна сметка. А и предполагам, че вие не го правите, за да се прочувате като да, и между другото, реаниматори на изкуството. Имаме нужда от реверанс към всичките колеги, които са били по някакъв начин, как да кажем, съпорт към, към тая идея, реставрацията през годините, защото това са животи, които са преминали в името на оцеляване на тия паметници, на това безценно богатство, да го кажем. Аз и затова много се радвам, че се съгласихте да дойдете тук и да го проведем този разговор, защото по един или друг начин сега и вашите лица ще се озоват там някъде при зрителите, които ще изгледат епизода. Тоест, да, ще получите известна публичност, която лично аз смятам, че заслужавате. Благодаря ви още веднъж. Разговорът беше фантастичен. Много благодаря.